Момент? Да. Обяснение на понятието крейсерска скорост от Тодор Андреев. Да, Рено 19, ето показано 70-90 км. При надскачване на тая скорост крейсерската за това Рено на газ, полярата CY, така че тая с пръст CY нагоре, CX насам, се измества към CX надясно е такава оп и се дига разхода на гориво. Така че се следва, държи се крейсерска скорост за 90 км в час на газ. В Реното крейсерската скорост след малко. След 500 метра. Вече си влезнал. Не, чакай, среща е. Деликатно, че Ауди 80 изпреварва Рено 19 на газ. София окръг. Обаче нещо попушва. Кара си Аудито 80, като си попушва. Отдаспаха обаче. Попушва. Знаеш, кое е това, ето хвърля отзад сега аудито? Сега хората клипа не го виждат, но ние го виждаме яко. Масло. Трябва да посети сервиза на до 10-ти блок на Технически университет София да се смени масло. На Иво Камбуров. Попрекор. Иво Плеера. Кремиков си. Може да снимаш. Прамоте. Не се снимай, че се снимай малко и апарат. Какво се случва?